Тя започва деня си с кафе, тренира, работи, храни се здравословно, ходи на пазар за истинска, жива храна, готви и живее по начина, по който проповядва. Тя е сертифициран фитнес треньор снима тренировки в домашни условия вече над 15 години и е помогнала на повече от 40 000 дами да влязат в перфектна форма и да я задържат за винаги. Има своя козметична марка и каквото и да кажа за нея, ще съм назад във времето, защото само след 5 минути ще е измислила нещо ново. Задължително трябва да опитате поне няколко от нейните стотици здравословни рецепти в интернет. Дами и господа, тя е Руми Илиева. Здравей, Руми, може ли на ти? Здравей, да, предпочитам на ти. Страхотно, защото ето, ти тренираш с повече от над 15 години, аз сигурно 10 тренирам с теб, така че си те чувствам близка. А, няма как да не кажа, че ти наистина си изключително колоритна личност, с какво ли не се занимаваш. Имаш си и син, на колко години стана? Няма 6. Сколько няма 6. Стана 6? А, кажи ми. Откъде започна твоя път? Как ти започна да се грижи за себе си? От суета. Била <сък> <сък> съм много слаба, но не съм го осъзнавала и се... се не ми беше достатъчно колко съм красива и се исках и да да съм по-слаба, да съм още по-слаба, нали, пробвала съм всякакви диети. После имах здравословно предизвикателство и се наложи да чета, чета за хранене, защото храната много влияе върху здравето. И в общи линии от, сует, от суета и здравословни предизвикателства правя това, което правя. Така започна. Много жените просто искат, ако може, штрак и да влязат в дънките си от ученическите години, но ако трябва да сравним крайната цел и пътя, кое е по-важното? Сега ще ти разкажа една история, която много обичам да разказвам. А, решаваш, че искаш да отидеш на Бали, на почивка. И отиваш на Бали, пътуваш до там, преживяваш си почивката и накрая се връщаш в къщи. Крайната цел е къщи. Ти оттам тръгна. Про тебе, кое е по-важното? И за нас хората е важно преживяването. Когато тръгнем от точка А до точка Б, преживяването е най-важното нещо, а не, а не крайната цел. Така че преживяването е нещото, което... ако ако насочим това как се чувстваме по време на преживяването, то винаги крайната цел ще сме постигнали по някакъв много приятен начин. Хората обикновено стискат зъби и казват сега тук ще съм на диета, ще тренирам по 100 часа на ден, няма почти да ям и после като пристигнали ли в дестинацията облечените дънки или черната рокличка и всъщност той мрази целият или тя мрази целия процес, защото не е яла, изтощавала се с тренировки и, какво като се обляква дънките, ти в един момент трябва да го поддържаш това нещо, което си го постигнал. Да. А вече мразиш целия този процес, очевидно не можеш да го правиш, защото си се изтощила, гладувала си и какво правиш, трябва да почнеш да ядеш и да тренираш по-малко и съответно нали, си връщаш част от това, което си постигнала, защото вече правиш нещо различно. Да. И аз обикновено винаги казвам, прави това нещо, което за да влезеш във форма, тренирай по начин, по който да влезеш във форма и се храни по такъв начин, който след това ще можеш да поддържаш. Той ще ти е за цял живот. Да си остане навик. Да, да си. Ами, да, да стане навик и да е нещо, което можеш да поддържаш като начин на живот. Някой казва, нали, аз правя това, това, това. Аз казвам, ама можеш ли да го правиш цял живот? Ами не.